Здравейте, вие сте с каналът Гледай бе! Ловецът, Ледената война или Снежанка и ловецът 2 е предистория и продължение едновременно на Снежанка и ловецът от 2014. Във филма участват Тор, така да е Крис Хемсуърт и Чарлиз Терон от първият филм и нови допълнения Джесика Чайстин и Емили Блънт. Помните ли, жената на ловеца беше мъртва в първата част? Ами в тази ще се запознаем с нея. Предисторията е първата част от филма, а продължението втората част. В първата част историята е фокусирана върху двете кралици, изиграни от Чарлиз Терон и Емили Блънт. Снежната кралица на Емили изживява жестока трагедия, която я превръща в едно ужасно създание. Събира армия, която има само едно правило. На войниците им е забранено да се влюбват. Според нас, още когато е измислила това правило, е трябвало да се сети, че й е спукана работата. Такива правила неизбежно прецакват злодеят. Ревена, Чарлиз и Фрея, Емили се борят една срещу друга в стремежа си да управляват светът. Защото нищо друго, освен световно надмощество, не може да скара две сестри. Сара и Ерик са двама ловци в армията на Фрея, които се влюбват и са изхвърлени от армията. Двамата трябва да се борят с двете зли кралици, изиграни достатъчно добре, за да ни обважат и да изглеждат основателно страшни. Макар да ни плашеше Фрея, се оказа любимия ни герой. Разбирахме я и съчувствахме. Втората половина на филма е продължението. Действието се развива след Снежанка и ловецът от 2014. Филма завършва с епично трето действие, което като любители на фентазито много ни хареса. Обаче 3D-то на моменти не беше много добро. Някои от съществата бяха по-добре изпипани от други. Основно големите гадинки бяха хубави, докато малките бяха по-неогледни. Имаше и няколко джуджета, чиято работа беше основно да ни размиват и изглеждаха много добре. Като истински джуджета. Ако харесвате Снежанка и ловецът, ще харесате и този филм. Ако не си спомняте Снежанка и ловецът хубаво, е добре да го прегледате отново преди да отидете да гледате Ловецът, Ледената война. Ако Кристен Стюарт е единственото, което не харесвахте в първият филм, както беше в нашия случай, гледайте втората част, където нея я няма. А ако обичате фентази, това е доста приятно филмче в жанра. Това беше от нас. Знаете процедурата. Ако са ни харесали, палче нагоре, коментари, критики, препоръки, мнения и какво мислите вие, разбира се, за филма, когато го гледате. До нови срещи!